Ами да, в такъв момент първата ти мисъл е защо се на мен, нали? То няма какво друго да си помислиш, какъв ми е късмета, как може точно сега да се случи. Защо не се случи 5 дена по-късно, например? Защо точно сега? Аз бях толкова разочарована и толкова някакси не ядосана, но си бях сърдита на себе си, че не съм спечелила медал, без никой да очаква изобщо от мен медал, че си скъсах грамотата на награждаването. На живот и смърт, това е определящо за живота ми, което беше наистина много голяма грешка, защото тогава започнаха и моите съмнения. Дали ще се справя, дали съм достатъчно добра, дали мога да си изигра съчетанията, които бяха доста сложни. Цялото това нещо ми повлия доста зле, защото изпаднах в едно такова състояние. То се случи просто за много малко време. Аз предишния ден имах подиум тренировка и на сутринта просто се чувствах много зле, наистина. А за жалост понякога се случват неща, които никой не очаква и иска ни се да имаме контрол върху всичко, но не винаги е така. Аз самата даже си спомням как по време на тренировка ходех с облекалнята, имахме една конвекторна печка и си слагах ръцете да си ги топля между съчетанията там. Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. Когато преди 3 години и половина стартирах YouTube канала Спортната джунгла, целта беше да покажа мотивиращи истории на спортисти. Истории на хора, които са преминали през трудности, заболявания, падали са на земята, но след това са се изправяли. Днес ще чуете една невероятна история. Историята на олимпийската вице-шампионка по художествена гимнастика Боряна Калейн. История, която може да получи всички нас и която може да ни вдъхнови в нашето ежедневие да преследваме своите мечти. Борнуинър продължава да подкрепя елитни български спортисти в преследването на техните мечти. Разгледайте поръчите от протеиновите барове на компанията от техния онлайн магазин. Точният адрес е долу в описанието. Боряна Калейн завършва на пето място на Олимпийските игри в Токио. За нея това е огромно разочарование. През следващите година и половина тя не може да се измъкне от тази дупка, но показва характер, воля и желание да намери проблема и да започне да работи върху него. Тя успява, но как го прави и през какво преминава, ще чуете изключителната история и изповед на Боряна Калейн. Ако това видео ви харесва, дайте едно лайкче, абонирайте се за YouTube канала Спортната джунгла и задължително натиснете камбанката, за да получавате известия за всеки нов клип. А в нашите социални мрежи, Facebook и Instagram, ви очакват любопитни новини от света на бойните спортове. Пълните версии на тези новини може да видите на нашия сайт jungle.bg. Очаквам долу от вас в коментарите мнение дали Боряна Калейн трябва да продължи и за Олимпийските игри в Лос-Анджелис, където да атакува златния медал. Приятно гледане! Боряна, добре дошла в спортната джунгла. Поздравления за това, което направи на Олимпийските игри в Париж. И първото нещо, което искам да те попитам, е доста по-различно от останалите въпроси, които са ти задавали.
Твоето име Боряна, прабългарски език, означава нещо, което е много интересно. Силна, смела в битка. В славянски език означава стройна и вечно зелена като бор. А според Йордан Йовков и неговата героиня Боряна, ти си едно момиче, което е много добро, много откровено и което помага на едно цяло семейство да тръгне по верния път. От всички тези описания, кои най-много ти допадат и кои най-добре те описват? Ами мисля, че и трите са много точни за мен. И като характер, като темперамент, добре ме описват. Може би това, което най-много ми допада е, че съм наистина силна в моментите, в които трябва да съм силна и когато имам нужда, винаги тази сила е до мен и ми помага. Още от малка ли си такава или с течение на времето се изгради? Ами може би с течение на времето, така пораствайки, осъзнавайки различни неща от живота, стигнах до тази своя сила напълно. Аз може би съм я притежавала и поначало, но някак си с времето човек си дава сметка, че наистина всичко зависи от него и че той може да се справи с абсолютно всичко, стига да си повярва и да попита. Особено в художествената гимнастика, където вие непрекъснато на всяка тренировка имате изпитания, нещо, което трябва да направите, а твоя живот, 3/4 от него е преминал художествената гимнастика. Ти си на 24, започваш на 6. Точно така, да. Какъв ти е първият спомен от гимнастиката? Ами първият ми спомен е как влязох в залата. Тя беше абсолютно празна. Може би е било неделя, нямам чак такъв спомен, но беше уникално, наистина. Една огромна зала, много висок таван и аз бях единственото дете в нея и можех да ходя и да тичам навсякъде. Това много ме впечатли. След това, когато започнах тренировките с останалите деца, си спомням, че беше ми много приятно да се опитвам да научавам нови неща, да гледам по-големите какички в залата, исках да ги имам. Да съм като тях, имитирах ги и някак си това така запали ме страшно много и ходех с огромно желание. Явно, че залата на Левски Трялица е едно магическо място, защото освен теб и други наши големи шампионки са минали оттам. Между другото, спокойно можем да кажем шампионската зала, защото ти си сребърна медалистка, Лаура Трац и Мадлен Радоканова са олимпийски шампионки с ансамбъла. Откъде идва тази магия на вашия клуб? Ами от това, че ние сме едно голямо семейство, целият клуб, треньорите, състезателите и ръководството, както и родителите ще добавя, защото те са неизменна част от развитието на всяко едно дете. Ние винаги сме били едно семейство и винаги сме гледали в една посока, именно да достигаме до големи върхове и да се подкрепяме по пътя, защото по пътя винаги има много трудности, така че благодаря на моя клуб, на моето семейство, на всички треньори и на неговото ръководство, защото през годините те са ми били най-голямата опора. Ти спомена трудности. Лаура Трац разказвала пред камерата на Спортната джунгла как зимата сте тренирали с ръкавици, просто защото е било много студено. Предполагам, да, че ти си слагала ръкавици, вачифта чорапи. Ами да, аз даже много ми се искаше и с шапка да ходя зимата в залата. За съжаление, такива бяха до съвсем скоро условията там. Щастлива съм да кажа, че най-накрая това лято започнахме така жадувания от всички ремонт, който се надяваме съвсем скоро да приключи и отново децата да влязат вече при по-добри условия, тъй като наистина това е на първо място предпоставка за много травми, което може да бъде фатално в професионалния спорт понякога. Аз самата даже си спомням как по време на тренировка ходех с облекалнята, имахме една конвекторна печка и си слагах ръцете да си ги топля между съчетанията там. Но да, наистина и аз, и Лаура, и Мадлен сме много щастливи, че най-накрая този ремонт вече е реалност. А и на практика предполагам, че тези условия бих отблъснали някои деца, родители особено, като видят колко е студено, ще кажете, тук детето ми сега ще се разболее. Вие сте се разболявали, то няма със сигурност, да, със сигурност това отблъсква доста родители преди всичко, тъй като децата обикновено започват една много ранна възраст и все още не могат да взимат такива важни решения сами за себе си, но родителите осъзнават, че лошите условия точно са предпоставка освен за травми, затова децата повече да боледуват, особено в зимния сезон. Аз, понеже завърших и 47 училище, което е точно до нашата зала, и ходех сутрин на училище, след това ако имам свободен час в залата, връщах се в училище. С такова удоволствие ходех на училище да мога да седна до парното и да се стопля, така че
Наистина, щастлива съм, че децата няма да им се налага да преминават през това. Но и вие водехте доста голяма битка, за да получите финансиране за този ремонт. Помня и често ти прави, че ти дари една твоя изложба, за да може да се събрат пари, макар че с пари от картина, нали може да се направи ремонт, но тук нещо доста странно имаше. Спомням си, преди 2-3 години Министерството на спорта беше дало 25 милиона лева за ремонта на 50 ученически салона. Оказва се, че те са дадени предварително тези пари, не са направени ремонтите. Защо според теб толкова дълго време никой не обърна внимание на тази шампионска зала? И в крайна сметка сега успяхте ли да събере всички пари до край за ремонта, защото помня, че допреди 2 месеца имаше една набирателна сметка. Ами все още събираме пари. Ремонта започна, но тъй като Министерството ни отпусна 50% от сумата, която ни беше необходима, разбира се и съдействието на община Триадица, те помогнаха много, но имаме нужда все още от средства, за да довършим този ремонт. Така че ако има желаещи, които биха подкрепили, ще им бъдем безкрайно благодарни. Аз лично не мога да си обясня защо ремонта на тази зала отне толкова много време. За съжаление, ние от доста отдавна отговаряхме на критериите по проекта, който кандидатствахме. Но в крайна сметка сме щастливи, че спечелихме тази битка, че получихме съдействие от Министерството на спорта и от община Триадица и ремонта вече наистина е факт. Надявам се просто да приключи възможно най-скоро и да успеем бързо да съберем оставащите пари, от които се нуждаем. Призовавам и аз всички зрители на това интервю, изобщо на спортната джунгла, ако имате желание, помогнете за една хубава кауза, за да може дечицата да не ходят в училище, да се топлят на парното или в конвекторната печка в съблекалнията. Започнах ли да ти се получават на теб нещата в художествената гимнастика още от самото начало? Ами не мисля. В началото на никой не му е лесно, особено когато учиш нови неща. Според мен даже ми беше доста трудно. Спомням, имам такива от малки спомени, как ние разтягаха в залата и аз молешаме, исках да си ходя вкъщи, изморявах се. То това е нормално. Аз поне не съм срещала на този етап спортист, който от първия ден да е можел всичко и да е бил на много добро ниво. Разбира се, най-вероятно съм имала талант, който треньорите са видяли и в годините с много работа сме развили. Но в началото не мисля, че съм можела много неща. С твоята треньорка Мариана Памукова от самото начало ли работите и помниш ли как се получи връзката между вас? Как ти успя да й повярваш и какво отношение имаше тя към теб, за да те стимулира да вървиш все по-нагоре? Започнахме да от първия ден. Аз първо ходех на плуване и на балет, но това не бяха моите неща и в крайна сметка спрях да ходя. Един ден майка ми просто беше решила, че аз трябва да продължа да се занимавам с някакъв спорт, за да изразходвам своята енергия. И знаеки, че около стадион Раковски има много спортни зали, в които тренират деца, разхождаше се в този район и спря една жена на улицата да я попита къде може да запише детето си. И това се оказа Мариана Памукова. Тя заведе залата по гимнастика и всъщност аз от ден едно започнах при нея подготвителна група. Е, това е съдбата. Това няма как да е случайно да се срещнете на улицата. Шанс е едно на, не знам, на милион, на милиард. Просто така е било описано. Аз вярвам в съдбата и явно наистина пътя ми е трябвало да бъде свързан с художествената гимнастика и с нея. Невероятна история, много впечатляваща. А по състезания, в самото начало, започна ли да печелиш медали или първо имаше малко разочарование и сълзички? Първото ми състезание, то даже не беше международно, беше просто някакъв турнир в България. Спомням си, че завърших четвърта, като почти до края на състезанието се движех втора в класирането и последните няколко завъртания, нали, другите момичета са били по-добри от мен и аз отпаднах. Аз бях толкова разочарована и толкова някакси не ядосана, но си бях сърдита на себе си, че не съм спечелила медал, без никой да очаква изобщо от мен медал, че си скъсах грамотата на награждаването. Вау! Да. Всъщност това беше момента, в който аз разбрах, че не искам просто да участвам на състезания за идеята да участвам, а че искам да печеля медали всеки път. И когато приключи награждаването, аз отидох при моята треньорка, при Мариана Памукова и казах, че искам да ми направи съчетание за шампион. И сигурно на другия ден си се върнала 2 часа по-рано от тренировката, си останала още 2 часа, за да тренираш още повече. Ами нямам спомен точно на другия ден какво се е случило, но да, аз
винаги имах този проблем, че идваха да ме вземат от тренировка и аз се ги молех още малко, още малко, още 5 минути, които се превръщаха в поне половин час накрая. И ми беше много приятно да седа в залата и да работя, да си мисля някакви елементи. Даже треньорите си спомням един път, когато ме питаха, те мързи ли те изобщо? Защото нали, нормално е всеки човек понякога да го мързи. Аз им казах, не, много ми е приятно да работя. Те, дано запазиш този ентусиазъм и в следващите години напред. Ти явно си го спазила и нещата са потръгнали. А кога беше момента, в който си каза, че гимнастиката ще бъде твоя живот? Кога усети, че това е спорта, това е нещото, с което ти искаш да се занимаваш до края на живота ти, така го кажа? Ами не е имало конкретен момент. Може би просто винаги ми е било много приятно да го правя и още от самото начало ми харесваше да седя в залата и да тренирам. После, когато започнах да ходя и на международни състезания и да пътувам, открих една друга светлина на този спорт и започнах да го приемам като сцена за изява. И много ми харесваше да правя контакт с публиката, когато направя някой елемент добре, да чувам как те ме аплодират. Това някак си отвътре много ме зареждаше. И просто като че ли аз винаги съм харесвала този спорт. Не е имало точно конкретен момент, в който аз да си кажа, явно това наистина е за мен. Аз сякаш от самото начало съм го знаела. Супер. Всъщност ти направи големия си пробив през 2018 година на един турнир в Москва, когато победи една от големите звезди на Русия, Дина Аверина, в едно от съчетанията, спечели златен медал, мисля, че на топка. Точно така, да. Не съм забравил, значи. Тогава очакваш ли така да избухнеш и малко хора вярваха, че можеш в Русия да победиш суперзвездата Аверина и останалите гимнастички, да, които бяха там? Ами не съм очаквала. Не знам дали и моите треньори са го очаквали. Те със сигурност така, може би, с поглед отстрани са имали по-добра представа дали съм им реална конкуренция или не, отколкото аз самата. Може би се очаквали, че ще се преборя за медал. Не знам дали се очаквали точно златен и то в Москва. Но аз ще разкажа една история за това състезание. Аз реално тогава се бях класирала за финална топка. Като в последния момент състезанието вече беше започнало, ние видяхме, че една от състезателките на Русия не тренира и не се загрява, беше седнала. Аз бях първа резерва на финал на обръч, при което две съчетания преди да трябва да играе въпросното момиче, тяхната треньорка дойде при нас и ни каза, тя отказва състезанието, има травма, вие сте първа резерва, можете ли да се включите? И аз реално нито се бях загряла, нито нищо, само си облякох трикото и излязох да играя обръч. В интересно се справих много добре и спечелих сребърен медал, но това беше една доста стресова ситуация в последния момент. Тренировките казаха, добре, че си взе трикото и обръча сутринта, защото не знам какво щеше да правиш иначе. А да, то като резерва, всъщност шанс е доста малък, нали, да влезнеш. Шансът е почти минимален, защото освен ако наистина някой не се контузи в последния момент, е на 100% сигурно, че той ще играе. Така че не сме и очаквали, просто съвсем случайно реших да си взема обръча и трикото, но явно пак е имало съдба и така се наредили нещата, че наистина там беше моят първи голям пробив. А това предполагам, че ти е помогнало и за топката, защото ти малко по-късно си играла и финала на топка, нали така? Точно така, да. Там вече се представих много по-добре. Спечелих този златен медал, който аз бях много щастлива тогава, защото не беше нещо неочаквано и така дойде като една много приятна изненада за целия ни отбор. Но с успехите винаги идват и очакванията. Особено тези очаквания могат да бъдат много опасни за едно 17-годишно момиче. При тебе как се отрази този процес? Интересът от журналисти, от цялата общност на художествената гимнастика, всеки те спира, започват иска фотографии. Ами тогава много не го осъзнавах, бях малка и по-скоро го приемах като нещо забавно и готино, че ми се обръща такова внимание. Няколко години по-късно вече, когато очакванията станаха по-големи и това е нормално, след като няколко години този спорт има големи успехи, е нормално очакванията да станат по-големи, тогава вече наистина ми натежа. На практика този успех в Москва е подготовка за първата ти олимпиада в Токио, която всъщност се проведе 2021 година заради коронавируса. При тебе това отлагане как се отрази? Плюс ли беше, минус ли беше? Беше ли по-сигурно по-готова през 2020? Тогава си била с една година по-малка. Да.
Ами това отлагане първоначално ми подейства доста зле и доста демотивиращо, защото ние бяхме започнали така с една доста сериозна подготовка нашата година. Имахме конкретен план на кои състезания ще участваме, в кой период, в каква форма трябва да бъдем. И изведнъж просто спряхме да тренираме. Не се знаеше нищо, не се знаеше кога ще започнем да тренираме. Постепенно времето на тази карантина се удължаваше и ние започнахме да си задаваме въпроса, ще има ли Олимпиада? И ако няма Олимпиада, какво значи това? За какво сме тренирали толкова много време? Някак си изведнъж просто не намирахме смисъл в нищо, за което толкова време сме работили до този момент и беше наистина много тежко и трудно за нас да продължим да тренираме от вкъщи, особено от вкъщи. Нямам никаква представа нашите треньори как успяха да ни мотивират тогава. Със сигурност не им е било лесно, но благодарение на тях ние продължихме да тренираме. Впоследствие разбрахме, че Олимпиадата просто се отлага с една година, слава Богу, не я отменят напълно. И някак си отново намерихме мотивация. Али, супер, така е станало, имаме още една година, ще потренираме, ще станем по-добри. Но имаше един наистина доста тежък период в началото. 2021 година е годината, в която ти на практика отиваш на най-голямото си състезание до момента. Тогава вече си съзрял, вече си излезнал от тази сравнително детска възраст, тинейджерската възраст. И очакванията бяха много сериозни за теб. Разкажи ми за тази година, как премина тя за тебе, какво беше по-различното сравнение с предишните? Ами, годината ми в интерес наистина започна много добре и много силно отново на Гран-при Москва. Там спечелих отново златен медал на бухалки. След това имахме европейско първенство във Варна, на което станах втора в многобоя. Нещо, което от почти 30 години не се беше случвало, да имаме медал в многобоя. Но някак си точно след този момент много ми натежаха очакванията, както и на хората около мен, така и моите лични, тъй като когато ти имаш стабилни състезания и печелиш навсякъде медали, ти започваш да го очакваш от самия себе си, това да се случва постоянно. И е много е труден момент, в който трябва да осъзнаеш, че няма как всеки път да си на върха и всеки път да се представяш добре. Има и върхове и спадове в твоята форма. Всъщност на мен тогава ми беше много трудно да осъзная, че едно не толкова добре представено състезание не ме определя и не може да се съди за моята цяла кариера по това състезание, а именно Олимпийските игри. Аз там не че не бях в добра форма, но аз можех да се представя по много по-добър начин, отколкото се представих на терена. И не говоря за крайното класиране, а за играта, която аз показах. Аз не бях изобщо доволна от себе си. Минаваха ми едни мисли дали мога да се справя, дали пък това не е моят таван и аз мога да постигна само толкова. Крайна сметка мина доста време и осъзнах, че само ние си поставяме тавана и реално ние сме единствените, които може да искаме повече от себе си и да продължим да се развиваме. Илиана Радва ми разказа нещо много интересно преди 3 години, когато говорихме с нея точно за Олимпийските игри и за ансамбла и за теб. Тя ми каза, че ти буквално седмиците преди самото състезание си поставила нещо като преграда и дори не си искала да излезеш да играеш. Да. Те трябва да те убеждават, да ти кажат, излез играй, нали, ти толкова си се трудила. Имаш ли обяснение сега в днешни дни? Каква беше причината за тази преграда? Може би страх от провал, може би нещо друго, което те е притеснило от теб. Предполагам, много си работил. Точно страх от провал, това беше най-точното. Аз имах много, много амбициозни цели към самата себе си, което беше първата ми грешка, защото аз очаквах, че трябва всеки път да съм на 100%, даже и по-добре. И всеки следващ път да съм по-добре. А пак казвам, то в живота на човек няма как всеки път да си супер, камо ли пък в една спортна кариера. Винаги има и лоши състезания, и по-добри. Въпрос е просто да се учим от грешките си всички. Но аз категорично бях решила, че трябва всеки път да съм супер. И аз тръгнах с много големи амбиции за Олимпиадата в Токио, че трябва да съм в стълбичката. Това беше. На живот и смърт. На живот и смърт. Това е определящо за живота ми, което беше наистина много голяма грешка, защото тогава започнаха и моите съмнения. Дали ще се справя, дали съм достатъчно добра, дали мога да си изигра съчетанията, които бяха доста сложни.
цялото това нещо ми повлия доста зле, защото изпаднах в едно такова състояние, че аз нямах обективна представа за себе си и за моята форма. Треньорите отстрани ми казваха: супер си, това го направи много добре. Аз в моята глава си казвах: не, те ме лъжат, не беше добре, искат само да ме накара да се почувствам по-добре. Нали, можеш да го направиш по-добре. Мисля, аз бях толкова самовзискателна към себе си, че не ценях нищо, което правя, само грешките си виждах. И това доведе точно до този момент, който казва госпожа Раева, че аз бях сложила една бариера и не приемах нищо положително отвън, което те се опитваха да ми кажат, приемах само негативите. Но това всичко си зависеше от мен и реално аз бях човека, който мога да го променя. За съжаление, не го осъзнах тогава. Минаха Олимпийските игри, мина време, осъзнах го в последствие. Но пък хубавото е, че го осъзнах, че успях да намеря своята грешка в този момент, направих си анализ. И това беше една от причините аз следващите няколко години да съм съвсем различен човек. Много интересен този процес на самоанализ, защото ти си първият човек, който се е питал какво се случи с мен. Всичко ми се получава, втора съм на европейското с много боя, печела турнири, супер форма. Разкажи ми за този процес. Какви са нещата, които са необходими за човек да върне лентата назад, къде трябва да погледне? Защото сега това, което ще ми кажеш, сигурен съм, че ще бъде много ценно не само за спортиста, но и за хората в живота. Ами, аз се опитвах да си върна всеки един момент от края на европейското до началото на олимпиадата, чисто като мои емоции, първото, което е. Опитвах се да осмисля точно как съм се чувствала. Да определя дали ме е било страх, дали съм се притеснявала от нещо друго. И аз стигнах до извода, че просто аз наистина се притеснявах да не се проваля. За мен провала беше да не спечеля медал. В професионалния спорт не е хубаво, когато човек е фокусиран върху медала и вижда само него. Хубаво е той да има цел, с която да достигне до медала, а именно това в нашия случай е да си изиграеш съчетанието по най-добрия начин. Моята цел не беше това, моята цел беше фокусирана само върху медала и аз се загубих по пътя. Осъзнах, че трябва да си поставям по-малки цели, върху които аз имам контрол. Реално дали ще спечеля медал или не е извън моите сили. Аз това, което мога да направя, е да си изигра съчетанието по най-добрия начин. Другото е божа работа и каквото се случи. Осъзнавайки това, аз стигнах до извода, че всъщност аз не си вярвах тогава истински. И по-скоро бях наистина много негативна. Реших, че трябва да пробвам по обратния начин и да променя всичко това и започнах на всеки един сполучлив опит на тренировка и на всяко едно успешно състояние, аз да си казвам браво. Нещо, което до този момент не правех, а напротив казвах си: супер, ама не направи това, това и това. Сега първо си казвах браво, справи се супер с това, това и това, можеш да подобриш, ето това. Ли, аз се опитвах да съм малко по-добра със себе си и по този начин аз отново натрупах своята увереност и знаех, че съм способна да го постигна, стига просто да си вярвам и да си следвам малките стъпки по пътя към успеха. Мисля, че ако хората наистина си начертаят една такава стълбичка в главата си до тяхната цел и си следват всяко едно стъпало, без да се опитват да ги прескачат или без да се опитват да се губят по пътя, може би ще им бъде по-лесно. Колко време ти отне на теб? Да го осъзная цялото това нещо. Точно така, да, защото ти сега много хубаво разказваш, то звучи, нали, е така, штракаш пръст, да. Сега е готово, нали? Но... Ами, горе-долу година и половина пи от те да го осъзная. Слава Богу, го осъзнах, наистина, но аз в тази година и половина почти постоянно мислех за това и много е трудно в началото човек да си направи анализ, защото е все още под емоциите, от преживяването. И аз в началото, даже като говорех за тази олимпиада, всеки път ми се искаше да заплача, просто защото за мен това беше наистина едно неуспешно състезание и аз не постигнах своята мечта там. И отне ми доста време аз първо да започна да говоря за олимпиадата спокойно, без да има тази емоция. Чак тогава успях всъщност да си направя този анализ. Не случайно хората казват, че сълзите пречистват каквото и да е. Най-вече лошите неща. Така че предполагам, ти доста си поплакала, за да можеш да изчистиш всичко това, което се натрупало като негативни емоции. Явно да, имала съм нужда. Следващата година също е много интересна и ти си
като за филм. При тебе от една трудност в друга. Отиваш на световното първенство в София, също хората очакваха да направиш нещо. Твоите треньорки казваха, че си в прекрасна форма. И в крайна сметка ние разбрахме в навечерята на първенството, че ти се разболява и не само, че се разболява, а дори си стигнал и до болница. Какво стана тогава? Какъв беше проблема? Ами аз месец по-рано изкарах COVID, но тъй като беше много близко до световното, реално нямах достатъчно време да се възстановя и аз, влизайки отново в залата, след като не бях тренирала изобщо, а всички знаем, че след като човек е болен малко или много, функционалните му възможности спадат и не са това, което са били, особено при спортистите е много фатално това. Аз, влизайки веднага в залата, започнах оттам, откъдето бях спряла, на много високи натоварвания, просто защото нямахме време наистина до световното. Имах едно състезание, което ми беше необходимо, но може би то допълнително още повече ме измори физически. И истината е, че просто тялото ми не издържа на цялото това нещо и беше много голям шок и за мен, и за моя екип, защото аз последните няколко дни тренирах много добре, наистина много добре, и то се случи просто за много малко време. Аз предишния ден имах подиум тренировка и на сутринта просто се чувствах много зле, наистина. А за жалост понякога се случват неща, които никой не очаква, и искани са да имаме контрол върху всичко, но не винаги е така. Явно просто това е бил поредния урок, който аз е трябвало да науча, именно, че трябва да гледам и своето тяло, трябва да се грижа за него и да го оценя. Така че просто пак след време опитах да намеря някаква положителна страна в цялото нещо, което се случи, и промених някои неща. Чувал съм от твоя интервюта, че ти буфано не си можела да ходиш. Но предполагам, че по-голямото разочарование е било, докато лежиш в болницата или докато се възстановяваш, пак да си минеш през това колко усилия си вложила и как изведнъж пък точно на тебе ти се случва коронавирус, след това заболяване на състезание, което всички са очаквали от теб да блеснеш, и самата ти, предполагам, най-вече. Ами да, в такъв момент първата ти мисъл е защо се на мен, нали? То няма какво друго да си помислиш, какъв ми е късмета, как може точно сега да се случи. Защо не се случи 5 дена по-късно, например? Защо точно сега? Но аз вярвам в съдбата и явно наистина така е трябвало да се случи, за да открия аз нещо ново за себе си, да науча нещо ново и да имам опит, с който да контролирам по по-добър начин нещата в бъдеще. На следващата сутрин, вече състезанието беше се почнало, си спомням как докторите, като ми доха на визитация сутринта, това беше първото нещо, което ми казаха. Съжаляваме много, че не можеш да участваш, и тогава наистина беше много тежко. Аз просто седях там и гледах състезанието и не можех да направя нищо. Предполагам, че е минало доста време, докато се оттърсиш от това и допълнително те натоварило от тебе. Отново повтарям въпроса, но как се преодолява такова нещо? Когато видиш, че съдбата те удари в възможно най-неподходящия момент, докато разбереш да си кажеш, то такава е съдбата, ще ми тръгне по-нататък. Ами аз се опитвах да се убедя, че съдбата ми предоставя такива трудности, защото е подготвила нещо по-голямо за мен и аз трябва да премина през тях, за да мога да стигна до своята цел, и че трябва да продължа въпреки всичко, защото там някъде има някаква награда, която аз трябва да заслужа и да спеча. Този един месец беше много тежък за мен и много труден, въпреки че аз физически не се натоварвах, просто постоянно мислех за това и не знаех от тук нататък на къде. Беше ли казала спирам на твоята треньорка? Ми помогна наистина да си докажа, че когато човек е мотивиран и когато той вярва в себе си, наистина може да постигне всичко, колкото и ниско долу да се набира. И колкото и всичко да е срещу него. И за мен единственото логично нещо тогава беше аз да спра. Просто другото със сигурност беше грешка. Ставайки сутрин, аз реших, че ще си променя рутината, и ставайки сутрин, аз ще си казвам, днес ти е най-хубавия ден. Всяка сутрин. Правя си кафе,
ех, колко хубаво сега ще мога да се изпия кафето, имам 10 минути за мен. Отивайки до залата, колко е приятно да видиш хората навън, всичко, разхождат се. След това слизахме с един асансьор. Аз спомням, че всеки път Гошара Ева ни караше с десния крак да излизаме от залата, да влизаме в асансьора с десния крак, в другата зала с десния крак. И тя ходеше зад мен като някаква мантра. Десен крак, десен крак, десен крак. Постоянно си мислех само за този десен крак, докато стъпвам. Имаше няколко телевизора, на които дават другите момичета как играят в момента и от всеките, които излетя. Аз минавайки покрай телевизора, с едно ветрило само си го слагах и си го сванах. Минава покрай другия телевизор, слагам си ветрилото, защото не исках да виждам нищо. Много трудно заспах. Спах само 3 часа и то държах си така медала между ръцете, защото имах едно такова притеснение, че нещо ще се случи и някой ще дойде да ми вземе медала.